Добър ден на участниците в днешния вебинар, организиран от Национална служба за съвети в земеделието и Института по почвознание, агротехнологии и защита на растенията Никола Пушкаров. Днешния семинар ще ви запознаем с рисковите за пчелите, свързани с растителното здраве. Програмата включва теми, които са свързани с устойчивата употреба на пестицидите и защитата на пчелите-опрашители от тяхното въздействие, основни групи пчели-опрашители, фактори за упадъка на пчелите, влияние на пестицидите, интегрирано управление на вредителите. Тези теми ще ни бъдат представени от професор Оля Караджова. Професор Оля Караджова е към секция ентомология, направление защита на растенията към Института по почвознание, агротехнология и защита на растенията Никола Пушкаров. Изследователският опит е в областта на земеделието и растителната защита. Заповядайте, професор Караджова, да се включите. Здравейте всички, добър ден на всички. Презентацията, свързана с пчелите и растителното здраве, устойчивата употреба на пестицидите, всъщност е свързано с защитата на пчелите, опрашители от въздействието на самите пестициди. Темата за пчелите е изключително важна, вълнува всички нас и всъщност опазването на пчелите е изключително важно. Опрашването, това е екосистемна услуга, незаменима и безплатна, която ни предоставя природата. И всички знаем, че приблизително 4 от всеки 5 диви и селскостопански растения зависят от опрашването на насекомите. Освен пчелите, има голям брой насекоми, също опрашват растенията, за което ние често забравяме. Пчелите имат важна роля като опрашители. Те са жизнено важни за опрашването на 80% от растителните видове. Последна публикация от юли 2020 година на американски и канадски учени, мащабно проучване, показва, че всъщност намаляват добивите в Съединените американски щати и в Канада, следствие на намаляването, редуцирането броя на пчелите, намаляват добивите при ябълки, череши и боровинки значително и те всъщност установяват връзката с намаления брой опрашители. Пчелите служат за храна на други видове, допринасят за функционирането на екосистемите. Пчелите са биоиндикатори за качеството на околната среда. Всъщност наличието на пчели показва дали е замърсена околната среда. Те имат ключова роля за запазването като цяло живота на Земята. Освен пчелите, медоносната пчела, има различни групи пчели-опрашители. Това са земните, самотните пчели. Медоносните пчели са 9 вида. Самотните пчели са всъщност основния брой пчели-опрашители и около 250 вида с земните пчели. Сега ще ви запозная с отделните групи пчели и каква е тяхната роля. Те всъщност опрашват различни растения и те се подпомагат в това опрашване. Самотните пчели живеят в колонии, те нямат пчела майка, не произвеждат восък и мед, не правят пити. Гнездата при различните видове са изградени от различни материали. Много често те са в гори,
Ефективни опрашители са изключително, самотните пчели са много ефективни опрашители. Една пчела от вида 8-я бикорнис извършва работа колкото 120 работнички на медоносната пчела. Много видове самотни пчели транспортират цветния прашец по коремчето си, затова контактът им с цвета е много по-добър от този на пчелите, които пренасят цветния си прашец на задните си крака. Самотните пчели не са агресивни и не жилят. Те се намират в дивата природа и всъщност извършват опрашването. Земните пчели са активни, за разлика от другите. Те са доста активни при ниски температури, при дъжд и силен вятър, често срещани метеорологични условия през периода на масовия цъфтеж на овощните дървета. Понякога те са единствените активни опрашители, когато времето е лошо. Те са изключително ефективни и много бързи работници, могат да опрашат до 4 пъти повече цветове от медоносните пчели и да събират два пъти повече полен от цвят. При опрашване на цветовете на ягода, медоносните пчели трябва да направят 15 обиколки, докато земните пчели се нуждаят само от 5. Те са по-ефективни. Когато опрашват цветовете, те ги разклащат енергично, което увеличава ефективността на опрашването. Незаменими за определени растения като домати, картофи, боровинки, които всъщност не са предпочитани за опрашване от медоносните пчели. Медоносните пчели, в сравнение с другите две групи, те са много многобройни през пролета, тъй като оцеляват по-лесно през зимата. Сравнително по-лесни за отглеждане и за получаване на мед и пчелни продукти. Основният недостатък на медоносните пчели е, като опрашители, е тяхната чувствителност към неблагоприятните условия. Те не опрашват някои растения, имат ясно изразени предпочитания преди всичко към медоносните растения и към формата на цвета. През 2019 година в България има над 783 000 кошера, които принадлежат на 18 000 регистрирани пчелари. Европейския съюз, независимо че е на второ място по производство на мед в света, задоволява само 60% от нуждите си, което налага внос на мед от други континенти. Това са всъщност дейностите на пчелите работнички по дни. Както виждате, в целия цикъл вероятно участват в този семинар и пчелари, които всъщност много по-добре от нас знаят тези дейности, които извършват пчелите работнички, почистване на килийките, хранене на ларвите, вентилиране, преработване и съхранение на нектар и на полен, изграждане на восъчни пити, защита на гнездото, събиране на нектар и на полен. Това са основните дейности, които извършват тези уникални създания в пчелните кошери. Кои са основните фактори за опадъка на пчелите? Опадъка на пчелите, факторите, които подпомагат този опадък, са различни. И всъщност понякога този опадък на пчелите се дължи на взаимодействието на тези фактори. Един от главните фактори, това е гладуването и неправилното хранене. Болести, причинени от патогени, вируси, бактерии, протозои, гъби. Поява на неприятели по пчелите, включително инвазивни неприятели, което има малко връзка с растителното здраве, защото понякога заедно с растенията пристигат или с други стоки пристигат и инвазивни вредители по пчелите. Загубата на местообитание в следствие на интензификация на земеделието. Всъщност това е един от основните фактори, тъй като големите блокове монокултурно отглеждани на растенията всъщност изискват по-голямо количество приложение на пестициди,
генно модифицираните растения, промените в околната среда, климатичните промени. Интензификация на използването на пестициди, които са особено засилени при тези големи блокове монокултурни отглеждани растения. Поява на инвазивни вредители. В тази връзка всъщност темата за пчелите е свързана с растителното здраве и оттам използването на по-голямо количество пестициди. Днес съществуват значителни разлики между средата на еволюционната адаптация, която оформя биологията на дивите пчелни колонии и настоящите обстоятелства на отглежданите пчелни семейства. В Северна Америка след 2005 година, за 15 години, броят на изчезналите пчелни семейства е по-голям, отколкото за изминалите 50 години. През последните 10-15, както виждате всъщност, процентът на отглежданите колонии медоносни пчели, това са по данни на графиката, виждате, по данни на FAO, за периода 1961-2006 година, в някои страни от Европа и Северна Америка, както виждате, отрицателен е прираста на отглеждането на пчелни колонии в САЩ, в Швеция, в Австрия. В България всъщност няма голям прираст, но всъщност сме в положителната тенденция на графиката. Финландия и Испания всъщност имат за този период най-голям ръст на пчелните колонии, на медоносни пчели. И всъщност тук в момента се вижда, че опадъка на пчелите в Америка е за този период от 2003 до 2013 година достига до 34% през 2010 година, 35% през 2008 година, 2013 – 31% от пчелите загиват. Какво се е променило през тези последни 15 години, защото през периода за тези 50 години също са се използвали пестициди, използвал се, например, ДДТ-то и въпреки всичко опадъка за тези 15 години е по-голям от периода за изминалите 50 години. При пестицидите всъщност искам да направя една вметка, че в Съединените американски щати изследванията, които гледам и всъщност одобрените и регистрирани пестициди за употреба не се употребяват в България и в Европейския съюз от 10-15 години някои от тях. Европейския съюз има много стриктно законодателство, свързано с употребата на пестицидите, много по-строго е. Много по-строги регламенти се въвеждат при регистрацията на тези пестициди. Кои са пътищата за излагане на пчелите на пестициди? Това са контактен, при отлагане на препарат, при приложение, например предозиране, разпръскване извън зоната на приложение, чрез прахови частици. Когато пчелите се хранят върху третирани плевелни растения в третирано поле, в краищата на полето или в съседни площи, консумация на полен и нектар от третираната култура или плевели в третираното поле, в краищата на полето, съседна площ, следваща култура или в трайна култура на следващата година, което всъщност особено продължителното действие на някои от пестицидите, които са по-персистентни. Има изследвания, свързани с приложението на неоникотиноидите, които всъщност дори да не са използвани през настоящата година. Понякога има остатъци от тези активни вещества или техните метаболити няколко години след приложението им. Консумация на вода, ротационна течност върху листата, повърхностни води, риск от метаболити присъстват в полена и нектара,
Тук в момента е дадено на картинката при приложението и при третирането на семената, при третирането на семената на царевица с неоникотиноиди, понякога всъщност този неоникотините се откриват даже в полена. Въпреки голямото време, което изминава, месеци, след месеци те се откриват в, има изследване и те се откриват в полена на царевицата, въпреки. Най-общо влиянието на пестицидите върху пчелите, то е остро, което всъщност е акутно, орално и контактно спрямо възрастните пчели, хронично орално спрямо възрастните пчели. Орално е когато се приемат с храната, а контактно е когато се засягат от пестицидите. Косвеното влияние е преди всичко спрямо ларвите, токсично спрямо ларвите. Суплетален ефект има загуба или нарушаване на пространствената ориентация на пчелите работници, загуба на памет и способност за учене, пчелите след излагането на пестициди всъщност не са способни да си намерят кошера, не са способни да се грижат за пилото. Развитието на хипофаргиналните жлези, това са жлезите, които всъщност отделят, забавя се този процес на развитие на тези жлези, които са на долните мандибули на насекомото. Затруднява се процеса на възпроизводство, снасят се по-малко яйца. Продължителността на живота, функционалността на имунната система също се нарушава и всъщност голяма част от пчелите се засягат от вирусни или други патогенни болести, защото всъщност имунната система на пчелите отслабва. Социалните взаимоотношения също се нарушават, способността на презимуване също се нарушава, т.е. това е косвения ефект и тук са представени публикациите от 2020 и 2019 година, както и ръководството на ЕФСА за тестиране влиянието на пестицидите, което всъщност ръководство все още не е одобрено от страните членки, защото има още неясни моменти. Изследването на действието на пестицидите върху пчелите е трудна и изключително трудна дейност. Това са научните изследвания за влиянието на пестицидите през последните две години, като всъщност, както виждате, суплеталните ефекти от експозицията на пестицидите върху медоносната пчела, роля на пробиотиците като медиатори за екологичния стрес. Всички знаем за неоникотиноидите, които всъщност бяха забранени от Европейския парламент за използване на открито. Излагането на пестициди, някои неоникотиноиди, не всички, излагането на пестициди засяга динамиката на полета, намалява издръжливостта на полета при пчелите, скоростта на невронната проводимост, визуалното откриване на движение, поведение на насекомите при ниски дози и имидаклоприд и неговите метаболити, хроничен контакт с различни концентрации в почвата, в теглото, скоростта на развитие, продължителността на живот, количествено снасяне, определено въздействието на пестицидите върху ученето и паметта на пчелите. Излагането на неоникотиноиди нарушава поведението в гнездото на земните пчели, социалните контакти и терморегулацията при същата група. Влияние употребата на неоникотини върху дългосрочни промени в популацията на дивите пчели, третирането с продукти за
растителна защита на база сяра, намалява репродуктивната способност на земните пчели. И така всъщност има наистина много голям брой публикации, които показват както директното акутно действие на пчелите, така и хроничното действие, което всъщност това е последействието на някои от пестицидите. Преди всичко това се отнася. Това е един модел, който е разработен от Европейския орган за безопасност на храните, който всъщност представлява модел за оценка на колониите, за да се пренесе ефекта от смъртността на пчелите работнички върху размера на колониите при употреба на продукти за растителна защита. И всъщност се вижда, че когато мултипликационният коефициент на смъртност при пчелите работници е най-голям, всъщност пчелите не са жизнеспособни след 50 дни. 10 милиона пчели са измрели след използването на фипронил в Южна Африка през 2019 година. 500 милиона пчели измрели за 3 месеца през лятото на 2019 година в Бразилия. Това са илюстрации за смъртност на пчелите след употреба. За отчитане на влиянието на пестицидите, се отчита с коефициент на опасност, който всъщност представлява нормата на приложение на пестициди в грамове на хектар върху количеството активна субстанция върху пчела при 50% смъртност, като се използва единицата микрограма. Когато стойностите всъщност на този коефициент на опасност са над 50%, всъщност риска е неприемлив. Когато стойностите са 50% или под 50%, риска е приемлив. И тук всъщност са представени данни от публикация през 2008 година за влиянието на няколко активни субстанции. Няколко активни субстанции, имидаклоприд, мезосулфон метил. Както виждате, всъщност имидаклоприд има значително при праг 50%, всъщност при праг 50, при имидаклоприд орално се получават, коефициентът на опасност е 27 000, а при имидаклоприд приложен контактно, всъщност коефициента на опасност е 12 300 при праг 15, при праг 50. Не случайно през 2018 година този продукт, това активно вещество беше забранено за използване в Европейския съюз на открито. Тук искам да ви представя инциденти за отравяне с пчели или остатъчни количества в проби от 4 страни: Великобритания, Германия, Холандия. И всъщност от представената таблица виждате, че всъщност най-голям брой отравяния всъщност използва инсектициди са 43, инциденти с инсектициди има при 43 броя, фунгициди 23, ветеринарни продукти, които се използват с вароациди и хербициди, всъщност само 3. Три хербицида са забелязани инциденти с пчели при това изследване. Като цяло инцидентите с пчели са свързани, намаляват, но при 70% в Великобритания и 41% от Германия причините за проблемите сега все още остават неизвестни. Най-голям брой инциденти са регистрирани с яра, която се използва освен като фунгицид и като ветеринарен продукт. При всички 73 докладвани продукти за растителна защита са изчислени стойностите на този коефициент на опасност.
При два пестицида са открити над 100 инцидента за изследвания период, въпреки че стойностите на коефициента за опасност са по-малки. Така че този коефициент за опасност, това са каптан, който всъщност стойностите на коефициент на опасност е 32, но той смесен с инсектициди предизвиква смъртност при пчелите и флувалинат, коефициент на опасност 10, който се използва в повечето случаи като вароацид. При всички останали продукти за растителна защита, които са използвани в изследванието, коефициентът на опасност е под 50 и при тях не са регистрирани инциденти с пчели. С цел да се намали риска, влиянието на пестицидите, което решение в рамките на Европейския съюз, вероятно следващата презентация ще ви запознае по-подробно, но аз искам най-общо само за да ви запозная с това, че всъщност цел да се намали риска от излагане на пестициди Регламент 1107 е включен общ хармонизиран елемент, който показва риска на пестицидите за медоносните пчели и за другите останалите социални пчели, който е SP8, което всъщност означава, когато този знак присъства, означава опасност за пчелите, за да предпазите пчелите и другите насекоми опрашители, не прилагайте при цъфтеж на културата, не използвайте на места, където пчелите имат активна паша и преместване или затваряне кошерите по време на приложението дава се определен период, не прилагай, когато в дадена култура има цъфтящи плевели. Премахни плевелите преди цъфтежа им. И това са всъщност тези пояснения. Аз мисля, че отделните страни ги формулират. Те са в същия дух, но се формулират по малко по различен начин. В България фразата SP8 присъства при отделните групи регистрирани продукти за растителна защита, които биха могли да се видят на страницата на БАБХ. Общо при 73 инсектицида от общо 165 регистрирани инсектицида присъства тази фраза, при 4 фунгицида и при един хербицид от общо 334 регистрирани хербициди в България. Коя е устойчивата употреба, как всъщност може да намериме баланса, да използваме пестициди и всъщност да нямаме проблем в екологията. Директивата от 2009 година 128 на Европейския парламент създава рамка за постигане на устойчива употреба на продукти за растителна защита чрез намаляване на рисковете и въздействията от употребата им върху здравето на човека и околната среда и насърчаване интегрираното управление на вредителите. То включва наблюдение на вредителите и определяне обосновани прагове на икономическа вредност. За съжаление, в България интегрираното производство, което е преходното производство между биологичното и конвенционалното производство, все още не намира никакво приложение. За сега в България не е регистриран нито един производител за интегрирано производство. И интегрираното управление на вредителите е средство, за да се намали зависимостта от продуктите. При прилагането на интегрираното управление на вредителите се използват химически продукти за растителна защита, само когато е необходимо, след изчерпване на превантивните, физичните, биологичните и други нехимични методи за контрол на вредителите. Правилата на Европейския съюз определят интегрираното управление на вредителите като набор от 8 принципа и през 2014 година то става задължително, но въпреки това при нас все още няма, прилагат се някои от принципите на интегрираното управление на вредителите, но няма земеделски производители, които да искат да произвеждат интегрирана продукция.
Това са всъщност принципите на тази диаграма. Може да видите принципите на интегрираното управление на вредителите. Обръща се внимание на земеделските практики, като са и обращение, устойчиви сортове, междинни култури, защита и подкрепа на полезните организми. Всъщност най-долу на пирамидата, това е както хранителната пирамида, която хората използват напоследък. Всъщност най-безопасните храни се намират в основата на пирамидата, на върха на пирамидата са най-опасните храни. По този начин и химичната борба е на върха на пирамидата, земеделските практики, мониторинга, прогнозата, механични и физичните методи са след това биологичната борба и накрая се намира химичната борба. С увеличаването всъщност от основата към върха на пирамидата се увеличава токсичността на околната среда, но всъщност в основата на пирамидата това се увеличават усилията за производителите. И то е комбинация от различни методи интегрираното управление на вредителите. Устойчивата употреба на пестицидите, това са пестициди с нисък риск, същия регламент, за който стана дума, въвежда понятието продукти за растителна защита с нисък риск. И до септември 2019 година са одобрени 487 активни вещества за употреба, но едва 16 от тях, около 3% са одобрени като вещества с нисък риск. Въпреки че повечето продукти за растителна защита с нисък риск съдържат микроорганизми, много биологични продукти за растителна защита не са категоризирани като продукти с нисък риск. Например, във Франция до юни 2019 година са разрешени 481 продукти за растителна защита за биологичен контрол, но само 23 от тях са продукти с нисък риск. Защото продуктите с нисък риск, дори слагането на ръкавици, всъщност вече ги елиминира от... това вече не е продукт с нисък риск. Комисията е определила 57 активни вещества с потенциално нисък риск и дава приоритет за тяхното подновяване. И всъщност във връзка с тенденцията за зелената сделка, намаляване употребата на пестицидите, всъщност се насърчава употребата на продукти за растителна защита с нисък риск. Да видим каква е употребата на пестициди, това е по данни на Евростат в България. Взимаме три страни, които всъщност са горе-долу с еднаква площ, това е Австрия, България и Португалия. И всъщност култивираните площи в България са 45%, в Австрия 17%, в Португалия 31%. Както виждаме, употребата на фунгициди, хербициди и инсектициди, виждаме, че всъщност най-много фунгициди се използват в Португалия през 2014-та. 2018 година виждате, че горе-долу използваме почти еднакви количества, даже България по отношение на фунгицидите е на трето място, най-много Австрия, малко след това Португалия и България по-малко. По отношение на хербицидите, всъщност за този период България за 2018 година използва в сравнение с другите две страни повече хербициди през 2018 година, най-малко хербициди в Австрия. По отношение на инсектицидите, България всъщност пак е на трето място през периода 2018 година. И какво означава? Къде сме ние? Всъщност не използваме толкова много пестициди в сравнение с другите страни. Това е извода от данните на Евростат. В момента следващата лекция ще бъде свързана с тази измененията в наредба 13 за мерките за опазване на пчелите и пчелните семейства.
В тази наредба е подобрена комуникацията между пчеларите и земеделските производители. За съжаление обаче, предлаганото въвеждане на по-рестриктивни часови ограничения при извършване на третиранията с продукти за растителна защита, идентифицирани като с фразата SP8, не е прието. Следващия лектор ще ви запознае подробно с измененията в тази наредба. Просто това е устойчивата употреба на пестицидите, които са решение на национално ниво. Само засягам много кратко този въпрос. Пестициди, които са с нисък риск, които са одобрени в България, за сега са само 3 пестицида разрешени и всъщност за сега използването на пестициди с нисък риск в нашата страна и като цяло на европейско ниво е много ограничено, въпреки че БАБХ предлага облекчаване, ускоряване на регистрацията на тези продукти за растителна защита. Процесът е много бавен. За сега това са продукти, които всъщност са много малък брой, само 3 броя и не се знае тяхната ефикасност и всъщност не зная как процеса на регистриране на продукти за растителна защита с нисък риск би могъл да бъде ускорен. Това са биоинсектициди, които са регистрирани в България. Вероятно има и още. Това е само пример, за да, които всъщност са разрешени за използване в биологичното производство, но тези, не всички от тях са с, както виждате, не всички от тези продукти са с нисък риск. И май няма нито един продукт, който всъщност да е с нисък риск, въпреки че са биоинсектициди. Какви са предизвикателствата на края за бъдещето? Пчелите са от решаващо значение за съхранението на дивата природа, парковете, зелените площи, биоразнообразието. Можем да запазим пчелите чрез разработване на съвременни системи за интегрирано управление на вредителите и чрез използване на интегрираното производство по-масово в нашата страна, въвеждането на това производство в нашата страна, изпитване и насърчаване и използване на продукти за растителна защита с нисък риск, засаждане и отглеждане на повече цъфтящи растения, запознаване на децата, на идващите поколения със значението на пчелите, осъзнаване на необходимостта от разумен баланс при използване на природните ресурси. Тук всъщност на този слайд искам да ви покажа. Това е едната от снимките е от филма Honeyland от Северна Македония, който всъщност през 2020 година стигна до селекцията, беше селекциониран като един от избраните филми там. Не знам колко филма остават, 5 филма, които всъщност очакват да бъдат наградени с Оскар. Той не получи Оскар, разбира се, документален филм. Това е за отглеждането на пчели в Северна Македония, в един много изостанал край. И филма е много интересен и той всъщност ни казва да осъзнаем необходимостта от този разумен баланс при използване на природните ресурси, защото всъщност докато пчеларката, която е на снимката, взимаше част от меда, оставяше другата част на пчелите, нещата вървяха добре. След това дойде едно ромско семейство, което се настани и което реши да използва целия мед, да не оставя нищо на пчелите, за да може да печели от тях. Така че осъзнаването на тази необходимост от разумен баланс при използването на природните ресурси е изключително важна. Благодаря за вниманието. Ние също ви благодарим. Преди започване на семинара и непосредствено с самата регистрация бяха отправени някои въпроси, като вие в презентацията ги засегнахте, но искам да приканя всички участници, ако имат такива, могат да пишат на нашия чат или да се включат, за да ги зададат.
Като професор Караджова, един от въпросите са изследвани ли са последствията от въздействието на пестицидите в дългосрочен аспект на пчелните колонии и влиянието върху физиологията и имунния отговор на отделния индивид? Да, изследвани са и публикациите, които цитирах, бяха в тази насока. Влиянието изследвани са, има много публикации, включително има публикации за, това е суплетален ефект, има публикации освен за инсектициди, има публикации за фунгициди, има публикации дори и за хербициди, които все още са на публикационно ниво, все още не са напълно. Проблема при публикациите, свързани с пчелите, доскоро беше, че отделните учени работеха с различни методики, част от тези методики не са одобрени. Освен това, изследванията, които са свързани при лабораторни условия, са съвсем различни, отколкото условията на полето. Така че всъщност през последните години учените се стараят да изпълнят тези условия, подобряват методиките, правят се много генетични изследвания, които всъщност идентифицират определени гени, които са отговорни за устойчивостта на пчелите към определени патогени. Съвместното приложение на пестицидите всъщност установен е синергетичен ефект между използването на пестицидите и заболяванията при пчелите, вирусни и други патогени. Ноземата, вирусните заболявания, установени са такива синергетични взаимодействия. И това са през последните няколко години. Изследванията са много интензивни в цял свят. Да. Сега в момента постъпи един въпрос към вас. Какви са последиците за хората от тези пестициди при консумацията на отглежданите от земеделците култури? Значи, аз не съм лекар, за да мога този въпрос. Последиците принципно има си норма до каква степен пестицидите биха, остатъчни количества от пестициди, до каква степен биха могли да се съдържат в дадена продукция. Както знаете, контролът по съдържанието на пестицидни остатъци се извършва от БАБХ и се случва и да се унищожава продукция, когато се установят големи количества. Последиците за хората са най-различни, зависимост от пестицида, така че всъщност публикациите показват различни последици, но включително на канцерогенни заболявания, но всъщност контрола, който се осъществява на пестицидите, също е много стриктен. Искам да кажа, че наистина досиетата, които подготвят фирмите за регистрация на пестицидите, са изключително стриктни и са на базата на много голям брой научни изследвания. Има въпрос от Ростислав Рашев. Ако може да се включите, господин Рашев, имате въпрос към госпожа Караджова ли? Професор Караджова? Натиснете. Да, чуваме ви, заповядайте. Професор Караджова, аз много се радвам, че тя започна своята презентация с това да ни запознае с дивите опрашители и най-специално с дивите пчели. Исках да я попитам как ще коментира възможността за използване на опасни инсектициди до 10 часа, след като и как... Чуваме ли се? Нещо... Каква е възможност за използване на... Да, аз чувам. Чуваме ли се? Аз всъщност считам, че ограничаването на периода на приложение на опасните пестициди е изключително, че е важно, че то се случва не само в много страни по света, се случва това ограничение. В
Всъщност имаше предложение за за въвеждането на тези часови ограничения, за приложението на продукти за растителна защита, но в крайния вариант не ги видях да присъстват, не зная коя е причината. Това ми е отговора. Чухте ли ме? Чува ли се? Да, благодаря за отговора. Чува ли се? Има още един въпрос от областната дирекция безопасност на храните в Кюстендил. Има сведения за открити количества глифозат в диво растящи гъби манатарка. Как се обяснява този факт и повод ли е за притеснение? Професор Караджова. Аз ще кажа само, че всъщност за този продукт имаше големи спорове в Европейския съюз. Имаше решение, има разписани над 300 000 учени в цял свят за ограничаването и за забраната на този продукт, но този продукт въпреки всичко показа добри лабораторни и смисъл всички данни, показа добри данни и той отново е регистриран. Да, притеснително е наличието на глифозат в диворастящи растения. Според мен е притеснително и гъби. Така че всъщност от мен не зависи регистрацията на този препарат, на този продукт, но аз не съм фенка на неговата нова регистрация. Доколкото знам, фирмата всъщност в момента може да заведе дела за пропуснати ползи. Но има над 300 000, доколкото знам, учени, които всъщност скандираха за забраната на този продукт, но той продължи и той е регистриран сега в Европейския съюз. Така че нищо не мога да кажа за него повече. Да, благодаря ви. Има ли други въпроси към професор Караджова? Да, Христо Иванов съм. Може ли да взема дума? Да, заповядайте. Професор Караджова, участвахте ли в разработването на новия вариант на наредба 13? Не, аз не съм участвала в наредбата, в новия вариант на наредбата. Не съм била член на работната група. Всъщност Селскостопанска академия, аз дадох становище до Селскостопанска академия, която всъщност прие моето становище, в което, да, имаше някои неща, които свързани с часовите. Ние приехме часовите ограничения, ние приехме за атрактивните култури, разделянето на атрактивни и неатрактивни култури и други неща, които не ги видях в крайния вариант. Благодаря. Не съм била член. Благодарим ви. Ако няма нещо, да се ориентираме към приключване. Всичко добро ви желая и бъдете здрави!